Димитров, 15-ти Петко Христов, с 9-ти Средер Средеров, с 18-ти Евгений Чукалов. Да! Жоао Пауло успя да тогута топката зад гол линията и се радва. Жоао Пауло в тази класация на Клаудио Кишеро, но пък най-резултатният футболист. Още в началните секунди Жоао Пауло бележи. 13 секунди след първия съдийски сигнал Жоао Пауло хвърля в екстаз жълто-черната публика на най-бързият гол от началото на сезона в 13-та секунда. Неделев, макар в последния матч да не успя да го покаже. 7 гола и 5 асистенции в 12 мача от началото на сезона. Косоко! Шанс за Жоао Пауло! 2-0 за Ботев Пловдив. И като говорим за добра форма към Жоао Пауло. Съркани Усейн, Кикари, Бризола. Жоао Пауло, страхотен финт на Жоао Пауло, също Бранеков, Дуспа. Това е Дуспа след нарушението на Марио Кирев и жълт картон за рожденника. До тук поне е решението Жоао Пауло да заиграе на върху. Марко Соко успя да комбинира с Жоао Пауло. Косоко! 2-1 за Ботев. 28 минута. Канарчетата в дебютните минути до момента след почивката. Ето при такива контри обаче Ботев може да бъде много опасен. Жоао Пауло 3-1. Дуспа за Ботев, която бе отсъдена за нарушение срещу Жоао Пауло. Асистенция на бразилеца за Омар Косоко и ето как в тази 58 минута Месиджани загуби топката. Жоао Пауло. Хубаво подаване към Тодор Неделев. Добре овладя Неделев. Славия пък бе опонента, който Ботев успя да победи. От друга страна стана вече въпрос за това, че Нефтохимик триумфира с блъсъка срещу Берое. Той вече има 4 гола, така че е подобрил това си постижение с екипа на Ботев. Това е Дуспа. Прекрасно подаване, няма засада. Това е шанса на домакините. Резултата може да бъде изравнен. Да, 1-1. Чудесна атака на Ботев Пловдив. Жоао Пауло след пропуска, който направи в 5-та минута, сега се реабилитира и изравнява на стадиона в Коматево. Ботев Лудогорец 1-1. Този път Владислав Стоянов е безпомощен. Ето и радостта на жълто-черните фенове.
Димитров 15-ти Петко Христов с 9-ти Сърдер Сърдеров с 18-ти Евгений Чукалов. Шанс сега обаче за Ботев. Ще бъде ли това 2-1? Да! Жоао Пауло успя да побута топката зад гол линията и се радва. Имаше играч на Славия, който се опита да... Играта на гостите. А Ботев може да се възползва. Жоао Пауло. Остави Тодор Неделев за Жоао Пауло. Отлична техника на Жоао Пауло. Тук Бризола към Жоао Пауло. И това изглежда много добра атака. Няма засада на Иван Стоянов!